Продължаваме с последната тема. На линията е Асен Генов, който днес в съда взе решение за боядисването в Розово на паметника пред централата на БСП. Съдя Мирослава Тодорова от Софийски районен съд оправда днес Асен Генов и Цветелина Сърбинска заради тяхната акция преди година, с която боядисаха паметника пред централата на БСП. Прокуратурата искаше те да бъдат освободени от наказателна отговорност и да им бъде наложено административно наказание. Сега сме в ефир с господин Асен Генов. Чуваме ли се? Да, да, чуваме се. Какво прочетахте в мотивите на съда, на който днес оправда всъщност по това деяние, което беше преди година? Аз започвам този разговор с оговорката, че моят коментар на мотивите на съда са първо не юридически. Нали, аз ги коментирам от една страна като обвиняем и от друга страна като гражданин. Това, което прочетох в тях, са за мен, въпреки че мотивите са доста дълги, съдия Тодорова ги чете около 20 минути, няколко страници текст са това. Аз две от така важните неща за мен, които аз прочитам в тези мотиви. От една страна прокуратурата не е доказала по безспорен начин извършителя. От друга страна, което за мен е доста по-важно от формално или там обективно, както може би биха го казали юристите, от така обективните мотиви на съда или обстоятелства или доказателства, по-важното е това, че съдът в лицето на съдия Мирослава Тодорова разсъждава върху това, че този акт, и тя разбира се позовава както на българското право, така и на международноправните документи, които България е ратифицирала, а те не са един или два, те са множество от такива, които гарантират правата на човека, до такива, които осъждат комунистическия режим като престъпен и като нехуманен строй в глобален световен мащаб. Съдия Тодорова разсъждава, че такъв акт той повдига дебата върху комунистическото минало на страната, който не е приключил за България очевидно, и връзката му с управлението на страната към момента, в който имаше изключително, така, да го кажем условно, напрегната обществена обстановка. И да, казва, разбирам за това. Не е в правомощията на съда, не би трябвало по-скоро, интерпретирам, разбира се, думите на съда, не би трябвало съда да се намесва и да взима страна, защото по този начин би фаворизирал една от двете страни по дебата, не би допринесла за неговото решаване, а по-скоро би конфронтирала страните по този дебат. Да. Ако бъде упражнена правна репресия върху върху една или друга от двете страни. На политическа, точно правото на изразяване на политическа воля, политически убеждения. Затова съдът изключва хипотезата за хулигански акт. Да. Един провокативен въпрос сега ще задам. Ако човек залее паметника Левски с черна боя, защото иска да изрази несъгласието си с недоказаното твърдение, например, че Левски е бил масон, това пак ли се счита за свобода на изразяване на мнение и за водене на дебат или не? За да приключа предишния въпрос, със сигурност направих този коментар като гражданин, не като юрист и като човек, който все пак е бил страна по този процес. Така че най-добре е, тези мотиви на съда вече са публикувани, има ги в интернет, най-добре е човек да ги прочете сам, както казах, те са дълги, но достатъчно изчерпателни и обхващат за мен лично всички възможни правни страни на този казус. По отношение на паметника на Васил Левски... Давам просто, защото... Да, разбирам. Аз ще отговоря малко по-твърдо, като това няма да бъде агресия към вас. А по принцип, този въпрос е със сигурност провокативен, но той е некоректно формулиран, защото предпоставяте в него много неща. Едно от които е факта, че Левски, както вие казахте, че това е недоказано твърдение, че Левски е бил масон. Второто нещо, този въпрос като че ли внушава някаква криминална така нотка в понятието масон, а пък на мен не ми е известно, освен по царско време, когато са забранени партиите, има един такъв период в България, и то именно с цел да бъдат някои министри нарочени за масони, да бъдат по някакъв начин репресирани съдебно, е забранено и масонство в България. Тоест, от тогава до сега не ми е известен никакъв друг български акт нормативен, който по някакъв начин да инкриминира
или да обявява за престъпен по един или друг начин факта някой да е масон. Да, да. Смисъл, това беше образно казано. Но... Тя е прекалено образно, обаче, за да мога да я коментирам по същество. И лично аз смятам, че мотивите на съда, ако се върнем към това, добре, за което бях обвинен аз, само да питам, ясни и обяснява, слушам. На финала, с едно изречение, това решение на съда дава ли карт-бланш за водене на политически дебат по паметниците? Аз мисля, че дебата не е приключвал в България. Мисля, че това решение не дава карт-бланш в този смисъл, а по-скоро внася един много интересен правен нюанс в този дебат, и то по един достатъчно красноречив начин. Съдия Тодорова е разписала своите мотиви в няколко страници, за мен лично много компетентно написани мотиви, така че бих препоръчал на всеки един да ги прочете, който желая, добре, да коментира и от тази формално правна гледна точка въпрос с паметниците на... На паметниците, да. Благодаря много за това включване. Вече изчерпани се времето. Продължаваме следващата седмица. Следвайте ни във Facebook страницата Седмицата на живо и до другия петък.